чух вече много изпълнители млади. Това момче тази вечер за първи път го виждам на живо, но съм го слушал много и му се възхищавам на гласа, който го има, с акордеона, който свири и песните, които пее. Радвам се, че такива млади таланти ги има като него. Бойко, ти 30 години нямаш, нали? 23. Само да кажа, че 36 години професионално се занимавам, от 76-та година до ден днешен. Пожелавам ти 2 пъти по толкова и да направиш 2 пъти колкото моите албуми, защото ти го заслужаваш, заедно с твоите колеги. Благодаря ви. От мен довиждане, нови срещи, обичам ви! Истински сърдечни благодарности и нека чуем още веднъж аплодисменти за единствени и неповторим гласът на Родопите Николай Славев! Всички ние, като тебе и останалите, които пеят, сме гласът на Родопите. Така са ни назовали нашите фенове. Гласове много, Родопите са обширни. Нека да сме гласовете, славейте и да веселиме хората. Благодаря ви!